Момичета, сега ще си почиваме. И ще си ближем раните. Много исках тази победа. Мария, как ти е крака? Доста е подутнаш другото и ме боли. Мале, то ти е много синьо. Кой те удари? А според мен това беше овал, защото ние много това беше Валерия. Се... Аз видях даже кога се случи май този удар. И тя бута рамата. Ма Валерия беше много злобна. Тя играеше супер грубо през цялото време. На Валерия злобата от определено време и е направо изписана на челото. Валерия днеска направо много си показа злобата. Да. Тя напоследък много си показва злобата. Тя и на коктейлите си я показа в последно време. Станала е много хъплива. Да. Ще дойдете и вие на моята вече. Първо аз станах свидетел на това, но вече малко по малко всяка една от нас го вижда. И как пак изведнъж и стана на нея лошо? Как пак... Да, бе, човек, гледаме по едно време, легнала захар, там, лошо търси, ми е, захарта ми да. Падна, това ми падна. После влезе и направо... Тя е злобна и когато усети, че злобата и се вижда, го играе жертва, веднага, за да прикрие това нещо. Веднага, това е нията да. Тактика абсолютно винаги. Еми, кой... За да я съжаля, кой каквото може. Да измести фокуса. Кой каквото може. В крайна сметка не съм сигурна, че той иска постоянно да вижда жертвата до себе си. Последно време излиза постоянно тази злоба от нея и с нейните коментари за всеки, опитва се да се заяжда, да захапва с лоши думи. Някак си показва истинското си лице. А днеска Магдалена сяда на земята, стана и лошо, Алек търчи. Ох, моля, взе така, вече лошо ми, оф, стиска се там за крака, пада, припада, Алек. Да ти кажа, жалки съм, доста са ми жалки. Те направо се спукха, браче. Кристина, Кристина, видяхте ли през цялото време? Все едно, че тя беше единствената, която е наранена. Обаче всички разбрахме и повтори го хиляди пъти. Та Кристина направо, тя все едно спешното трябва да ходи. Според мен на Криси и фитнеса и се дигна самочувствието след срещата с Алек. Тя много се повярва. Направо се сложи короната. Тук има огромно самочувствие. Все едно... И така реагира все едно. Ние пипам нейното гадже. Я се осъзнае... Я се осъзнае малко. Трябва и нея да запишем в тефтерчето, Надя. Ще я сложа с приоритет най-отгоре. Тя май-май измества в момента някои хора и май ще мине Криса на първо място. Че и без това ме дразни. С това да изслушам. Отивам да тренирам. 2 часа тренирах. Свършила йогурта, свършила ябълката. Тя е толкова заблудена. Аз не съм виждала друго момиче, дето да е толкова заблудено и яко във филма. Все едно с друг човек вече разговаряме. То е самочувствието е до небето просто. Криси направо има абонамент за облаците. Полетяла е само нагоре. Направо към космоса се качва. Вдигнаха и с акциите супер много. Мите, аз си мисля, че са гаджета вече. Никому Господ такава жена. А, ако Алек е влюбен в Кристина, аз трябва да не знам кой да е влюбен в мене. Сигурно може би Мбапе. Тя между другото каза, че се вижда на финал, защото Алек е влюбен в нея. Ма нещо за диоптрични очила ли е това? Ще я отложа с моите. Нещо на очен лекар да пратиме. Да си отвори утре ще запиша един час за очен лекар. Забелязвам как никой от нас не може да понася и поведението ѝ стана много дразнещо. Тя, откакто отиде на среща с Алек, вече е съвсем друг човек. Много си е повярвала, че е единствената тук и вече си мисли, че никой не може да я бутне, но това далеч не е така. Мисля, че Криси ще си тръгне много преди нас.